Така, влизаме в темата тук в студиото, заедно с историка и учител Емил Джасим, а също така до него е госпожа Янка Такева, председател на Синдиката на българските учители. Здравейте, радвам се да ви видя. Доброто. Винаги Здравейте. Е интересно, особено когато участвате двамата и имаме такъв формат, защото имаме всички възможни гледни точки по отношение на образованието и промените. Ще дам думата първо на вас, госпожо Такева. Благодаря. Накратко, улекотяване на учебните програми, обаче същевременно имаме и нови матури след 4-ти и 10-ти клас. Ако се хванем за тези две неща и да ги анализираме, и след това да влезем във всичко останало, което предстои да обясним, как се улекотява, пък същевременно се вкарват и допълнителни. Това са две различни неща. Първо, улекотяването на учебния материал по различните видове учебници се налага, защото вие знаете, че има много повторения, много излишна информация, която пречи на учениците да запаметат или да научат, или да запомнят, или да могат да боравят със знанията, които получават по литература, по история, география, математическите дисциплини. Това е наложително. И затова в момента работни групи работят за това как и по какъв начин да се изхвърли ненужното съдържание от учебниците. А що се отнася до това, че трябва да има нови матури, това е свързано с създаването на задачи, които да развиват уменията, практическите умения на децата. Не напразно министър Цоков беше в Финландия, където се срещна с директора на ПИЗА. Вие знаете, че ние години наред не може да се справим точно така и да излезем поне от предпоследните места от изследването на ПИЗА. И затова е необходимо нова квалификация на учителите, как и по какъв начин да решават тези задачи, които са много по-различни от методиката, по която ние обучаваме децата и задачи, които ние им формулираме. И за това, между другото, това е една позиция на Синдиката на българските учители и господин Вълчев и господин Цоков като министър много добре знаят, че Синдиката на българските учители години наред повтаря, че ние трябва да променим начина на обучение и на формиране на познанията и практическите умения. Добре. И за това чакаме директора на ПИЗА да дойде месец март, за да може да бъде първият човек, който ще се срещне с учителите, за да си поговори по тези проблеми. Защото изследването, което сега ще бъде обявено, не е добро. И предполагам, че господин Череси няма да ни изненадат това. Вероятно и резултатите сега. Въпросът е къде е проблема и защо нашите деца, защото те са достатъчно умни, убедена съм в това, не успяват да достигнат тези високи резултати. Улекотяване на програмата всъщност означава преразглеждане на учебния материал. Доколко това ще улекоти обаче децата, е един друг въпрос, който стои на масата. Същевременно външните изпити, външното оценяване след 4-10 клас и ПИЗА. Господин Джасим, каква промяна виждате вие в този подход и стъпка, оповестена вчера от МОН? Ами, и виждате ли промяна? Да започнем с това, че всъщност новото, в кавички, то в някакъв смисъл наистина е ново, на пръв поглед, е това е изходно ниво за осмокласниците и допълнително ново входно ниво за деветокласниците, което, честно казано, според мен е някаква много краткосрочна такава мярка, която цели да покаже, че там нещо се прави и общо взето да не се изложим пред чужденците. Малко на мен на това ми прилича. Трябва ли да мислим за децата? Какъв е смисъл за децата именно, да бъдат? Именно. Резултатите на ПИЗА, на това изследване, което минава на всеки 3 години през 15 годишните ученици, могат да бъдат по-високи не ако се прави нещо такова краткосрочно, а ако изобщо се промени методиката. Аз тук ще позволя, госпожо Такева, да не се съглася с вас, защото вие казахте няколко неща. Едното е, че става дума, че улекотяването ще помогне за запомнянето, запаметяването и така нататък. Аз не мисля, че тук става дума за запомняне и запаметяване. Тук става дума за това как натрупаното знание да може да бъде използвано. Т.е. тук говорим за една комбинация от знания и умения, които да са приложими в живота.
и в които децата, респективно и техните родители, защото не са само децата участници в процеса на образование. Тук става въпрос за една много голяма общност. Училище, ученици, да, и техните родители. Дайте, ако искате, и да обясним какво е всъщност PISA, какво представлява, за да си дадем сметка кои са замесените страни, за да бъдат децата ни успешни като резултат. PISA е международно изследване, което изследва функционалната грамотност сред 15-годишните с най-различен тип задачи. Давам, сега задача, ще ви дам пример. Преди години една от задачите беше да се прочете опътване за употреба на климатик. И да видим как може да се използва. Друга задача беше да се, такава е задачата, какво трябва да направи детето, за да си купи билет от метрото. Аз имах такава ситуация в Амстердам преди години. Отне ми известно време, справих се, нали, все пак. Но ми отне известно време. Нормално е. Човек вижда някаква нова система, трябва да може да се ориентира в системата. Те са наистина много практически, от най-различен характер. Сега ви дадох само два така по-красноречиви примера. Но в случая тук дори не става дума и за улекотяване на учебните програми, доколкото аз успях да разбера. Значи, да започнем с това. Първо, тая комуникация на Министерството е кошмарна. Нищо не става. Комуникация с кого? С обществото. Родители, деца, с обществото, учители. Това, което ние всички сме прочели, разбираме ли какво значи улекотяване на учебните програми? Не. Госпожа Такева се опита да обясни, че това е всъщност преразглеждане на учебния материал. Ама, и то това пресяване на... Ама то всъщност няма да се случи така. Ще останат в, примерно по предмета химия, ще останат някакви двувалентни, тривалентни, не знам още какви неща, е които си... Това е много сложен излишни процес и господин Джараси е напълно прав. И аз го подкрепям, защото е много трудно човек да намери мярката, защото улекотяването, ако така се говори, че трябва да улекотиме учебния материал, може да доведе до опросточаване на учебния материал. Господин Джасим обаче казва, че това е доста сериозно като процес и изпълнение. Много дълго време. Това е много сложно и затова в продължение на 2 години си работи и съм дълбоко убедена, че това няма да се случи и 2024 година. Ама не се работи в продължение на 2 години. Работи се в продължение на 20 години. И сега без да назовавам имена, за да не изглежда ad hominem, има там няколко човека, един конкретен човек, който има едни папки, който усвоява много пари по европейски програми и по ОПНОИР, и по сега и по образование, се надявам да се... Образование за... Работят работни групи. Програма за наука и интелигентен растеж. Старата европейска голяма програма. Въпросът е, че ние това с новите програми сме го гледали много пъти в последните 20 години. Така ли е, госпожа Такева? Да ви кажа честно, аз съм го чувала много пъти. Образованието е много динамичен процес. Обществените процеси са много динамични, вие виждате. Образованието трябва винаги да бъде една крачка напред от обществените процеси. И непрекъснато нещо се променя в образованието. Но най-трудно е да се промени учебните програми, оттам учебното съдържание и изписването на учебниците. Но за да се случи това всичко, и господин Джараси знае, и всеки знае, Джасин, че да, трябва да се промени и закона за предучилищното и училищното образование. Това е пак ли до закон стигаме? Еми, разбира се. Аз тук ще си позволя отново с цялото ми уважение. Не може ли да променяме системата да и програмите, без да променяме законите, без да чакаме депутатите да правят едно или друго? Да направим едно уточнение. Да направим само едно уточнение. Първо, това с промяната на учебните програми е много стара тема и тя е непрестанна. Затова в някакъв смисъл мога да се съглася. Другият въпрос е, че ние не сме видели кой знае каква промяна. Това е първо. Второто нещо е, от 2016 година няма съществена промяна, откакто влезе новия закон. Ами да ви кажа, имаше идея за обществена, за сериозна промяна и имаше голямо... Направи се мониторинг за въздействието. Само да довърша, извинявайте. Да. Това, което се случи, е, че когато имаше идея наистина да се променят учебните програми, един ваш бивш колега, който отново се превърна в политик, общо взето направи една супер гнусна акция срещу госпожа Ваня Кастрева в ролята и на заместник министър. Почнаха едни патриотични рецитали по телевизията и това беше пресечено. Така че да, много добре си спомняме какво се случи тогава, например. И да, действително, между другото, ако има нещо, което ГЕРБ абсолютно да спряха в 4-годишния си мандат, то беше точно това. Нали, те качваха заплатите, което е похвално,
което е чудесно. 100% в края на мандата, супер. Обаче качеството на образование качили се с 100%, не, качили се дори с 20%. Съгласна ли сте тук, само извинявам се, пак стигаме до политиката. Да, въпросът е обаче, че искам да довърша само за да приключим с учебните програми. Учебните програми, да кажа само, учебниците нямат никакво значение. Те нямат абсолютно никакво значение. Човек не помни кой е автор на учебника, човек помни кой има учителя. Живее в 21 век. Има толкова много материали, които да ползва един учител, че няма никаква нужда от учебници. Учебни помагала бол. Другият въпрос обаче, че ние когато променим учебните програми, ние трябва да ги променим със смисъл какво искаме да постигнем. Какво искаме да постигнем? Аз не казвам, че този закон е добър, но не казвам, че е лош. Сравнение с предишния е супер. Какво искаме да постигнем? И тук идва наистина големия въпрос, на който аз продължавам да не виждам отговор. Вече 10 години лично аз говоря публично по темата. Каква е целта на това образование? Целта ни е да направим някакви патриотични българи веещи знамена в потури. Нямам нищо против веенето на знамената, но това ли ни е основна цел? Или целта ни е да направим свободни личности, способни да преследват собствената си представа за щастие? Или целта ни е да направим съвестни граждани, които да отстояват свободата си. Аз ето тук малко ми се разминава. Има ли проблем да и трите? Няма проблем, а дайте да го формулираме. А всъщност учебните програми, те отразяват една философия на образованието, един подход. Какво искаме? Уважаеми колега, всичко това, което изброихте, е записано в тези 12 цели, още от член 3 на закона за предучилищното училище. Кога е прието, припомнете? 2016 година. И от тогава са минали колко? 7 години. Да. И какъв е резултата? Резултата не е лош. Българското образование не е толкова лошо. Вижте и училището, където работи колегата. Вижте и другите училища. Погледнете мотивираните ученици. Учителите какво правят за тези мотивирани? Само да отбележа, че Увикенд, където аз работи по международна програма, по International Baccalaureate, т.е. ние се съобразяваме с МОН до някъде, но всъщност основното е, че ние тотално обръщаме начина, по който преподаваме. Да, разбира се, вие имате такава възможност. Ние също имаме в държавното образование. Всеки я има, искам да ви кажа, че толкова източници на информация има, но учебника е един от основните източници, не напразно. И Финландия вече върна учебниците, защото и те така мислиха, че няма нужда от учебници, че интернет е една... Аз колкото разбрах, господин Джастин, разбира се, не е против учебниците. Казвам, че това е един от многото възможни, едно от многото възможни помагала. Само да довърши. Точно така, разбира се. Има точно толкова разписани неща, които с едно необятно поле. Така че учителя ползва абсолютно всички тези госпожа неща. Госпожо Такева, понеже цитирахме на няколко пъти този закон за предучилищното училищното образование, 2016 година е приет и аз ви казвам, че до сега са 7 години след приемането му. И ви запитах за резултата. Вие казвате, че така според вашата оценка и критерии, добри са резултатите. Разбира се, че са добри резултатите. Защо си говорим тогава и за резултатите от ПИС? Да говорим си за матурите, говорим си за кандидат-студентските изпити. Има нови изисквания и непрекъснато ние искаме... Тоест, нивото на образование според вас е достатъчно добро, за да кажем, че закона прият 2016 година... Но може да бъде още по-добро. И защото искаме да бъде още по-добро. Затова искаме да излеземе от всички тези международни изследвания, например ПИЗА, защото Талис сме на четвърто място. Така че това е също международно изследване. Но искаме да излеземе от дъното на ПИЗА и за това се правят всичките тези неща, за да може да се получи практическите знания за децата. А това може да стане само чрез квалификацията на учителите. И колегата даде много ясни примери. Вие, нали, не си представяте, че нашите деца не могат да разчетат схемата, как да се включат в книги. А точно това се случва. А точно това се случва. Ама точно това се случва. Защо? И къде е проблема? Също свръщаме се аз искам ученето чрез работа. Ученето чрез... Защо не сме го променили това подхода? Защо трябва да сме забили наистина, извинявайте за израза, но понеже аз изпомням... Имаме и моето... Не...
преминаване през училище. Наистина, фокусът е изцяло на учебния материал. Сега не знам доколко са се променили нещата. Чувам, че има раздвижване от гледна точка на някакви практически занимания, предприемачество и така нататък. Пишат се някакви проекти. Достатъчно ли е обаче това? Има ли как вниманието на децата, на нашите умни деца, защото ние имаме умни много деца, да бъде привлечено, но не през учебника, защото наистина има друг подход. Никой вече, нови поколения. Вече не използва само учебника и ние точно това се опитваме да ви кажем. Никой не използва вече учебника. Той е част от всичките тези учебни помагала, които са бол в системата и това правило. Интерактивно образование достатъчно на високо ниво ли е също? Ако ми позволите, в нашата последна среща с госпожа Такева, тук беше леко задочна. Аз бях в студия, вие бяхте, включихте се онлайн. Да, аз спомням, да, че беше по темата за това дали да има един учебник и вие защитавахте тази теза. Да има един учебник по предмет. Аз искам само два учебника да има по една дисциплина. Да. И сега ще обясня защо. Извинявайте, само да довърша. Искам американската система. Веднага ще ви дам думата. Да. Въпросът обаче е в следното. Значи ние отново някак си отиваме в една посока, която често казвам, аз не мисля, че е много продуктивна. За мен няма никакво съмнение, че учебникът е, не бих казал чак излишен, но е просто едно от многото възможни помагала. Голямата промяна ще дойде тогава, когато ние сменим методиката. Тук дори няма нужда да квалифицираме допълнително учителя. Като за методика да кажем какво имаме предвид. Сега ще обясня. Дали това, което аз имам предвид от предишния въпрос или нещо друго? Абсолютно, да, аз мисля, че ви разбрах. Сега ще опитам да обясня на някакъв по-разбираем език. Към момента какво се случва? Имаме една учебна програма. Тая учебна програма, между другото, човек трябва доста така да се упражнява, за да започва да я разбира, защото е един абсурден документ, една таблица, която лично на мен ми отне близо година да мога да схвана какъв е смисъла да е подредена така, но това е друга тема. На база на тази учебна програма се прави така нареченото разпределение по теми. Значи първа глава ще е тая, втора глава ще е тая, големите теми и вътре уроци. На принципа на тая урочно-класна система. Влиза учителя, говори от бюрото, т.е. екс-катедра, както се казва на латински. Така. Говори така, изправя се отпред, налива им... Госпожа Текева, налива им, нали, на мозък и знания в главите. Налива им мозък и знания в главите и се върви по учебника. Учебника следва това разпределение от МОН. И затова всички учебници на практика са реално еднакви. Те са с еднакво разпределение. Тук идва обаче големия въпрос. Трябва ли ние да следваме това разпределение? Сега ще ви кажа какво правим ние в уикенд. Сядат учителите преди началото на учебната година на една маса, учителите от випуска, буквално, и казват, ето това са учебните програми по предметите. Хайде сега да направим така, че да ги обединим в 4 или 6 големи теми. Всяка голяма тема да е 4-6 седмици. Всички ученици в рамките на тоя раздел, юнит го наричаме ние, така. В рамките на тая голяма тема, учат по нея. И за да не съм голословен, имахме 2018 година юнит Чернобил. И когато излезе един мини сериал, ако си спомняте, на HBO. Когато излезе този сериал, ние направихме юнит Чернобил. По физика учиха как се добива ядрена енергия, как е станала аварията и така тоест, нататък. Тоест, привличате им вниманието през актуално нещо. Може да е актуално. Това всичко обаче е част от учебната програма. Да. По химия, радиоактивни вещества, свойства, характеристики и прочее. По биология, как радиацията се отразява на живите организми и на човеците. По история тогава говорихме за това как се пренася информацията в тоталитарно свободно общество. По литература четохме Олга Токарчук, която не беше в учебната програма. Простия начин, по който се работи в цялото образователна система. Разбира се, тоест, така се работи, че между предметната интегративна връзка, това, за което говори и колегата, ми така се прави. Ма така се прави и в българското училище, не само в частните училища. Вие си нямате представа колко разнообразни методи и средства. Добре, защо тогава летвата е на 23 точки на матурата? Няма такава оценителна система, която да слезе под 40 точки. Ми... Това е отличен резултат според вас. Аз съм дълбоко убедена. Да, съгласна съм. Това е двойка. Аз не знам защо това е слаба оценка. Да. Даже и по двойка. Това ви питам, това е отличен резултат ли? Разбира се, че не е отличен резултат. Ами ако това е в продължение на десетилетие, това е така. Ето защо. Къде е отличният резултат? Наредба номер 4 беше променена. Не знам наредба номер 4 обаче. Няма значение за оценяването. Аха.
Добре. За да може да се повишат тези точки. На финала сме, да. И аз смятам, че 23 не е единица, ами нула. Да, добре, значи... да обобщим. Да обобщим, защото и министърът на образованието беше в Здравей България. Повече практически задачи е казал Галин Цоков на входното ниво за 9-ти класи. Като цяло, сякаш посоката, която чухме оповестена вчера от МОН, е именно в положителното, практическите задачи. Положителното което... нещо. Хайде да все пак да завършим положително по някакъв начин. Положителното нещо е, че тъй като Галин Цоков е изключителен професионалист, доказан в годините назад наистина, има страхотен екип, Наталия Митъв е в този екип, доказан професионалист. Те, според мен, са тръгнали в правилната посока. Скоростта, с която това се случва, е изключително бавна. Още повече, че тук имаме една политическа ситуация, която е доста крехка и не е ясно до кога ще издържат. Това е второто. Третото е, че лично според мен има хора в министерството, които ги саботират и това е очевидно. Това са хора, които са там, които са вършили тази работа много пъти и които просто сменят министър след министър, но те стоят. Така че хубаво е да се направи така, да се обърне внимание на това кой спира процеса, кой е усвоил наистина милиони евро в годините назад и резултата го виждаме, защото според мен не е отличен. Финални думи, госпожо Пекина. Аз партнирам с това министерство толкова дълги години. Има ли такива хора, които саботират отвътре процеса, че, според вас? Разбира се, че има и съм съгласна и те се знаят кои са в министерството, но съм съгласна, че защо стоят тези хора? Прощавайте, те се сменят министри, пък тези хора остават. И той има право да направи тази промяна. Но защо не го прави? Да, това е въпросът. Ето толкова министри. Защото и вие потвърждавате, че от години има такива хора. Професор Цоков е 25-я министър от 90-та година. Ми да го направят. Благодаря ви много. Темата и изобщо разговора ни може да продължи още. На мен лично ми беше изключително интересно. Надявам се и за нашите зрители. И може би по-важното от всичко е да се стига до някакви изводи. И хубавото в този разговор е, че завършихме оптимистично, че въпреки въпросите, които ще изникват сега и неяснотите около промените, има и нещичко позитивно в крайна сметка. Повече практически задачи за учениците. Е важно да видим дали ще има резултат. Ще ви поканим отново, разбира се. Това е 13-та трансформация в българското средно образование от 90-та година до днешна дата. И всяка една трансформация дава положителни резултати. Дано да е така. Към умните ни деца на България. Дано наистина да има положителна трансформация.